Thank you.
приятели, специалното участие на американския преподавател Аманда Мея. Песен по български народни мотиви. Аплодисменти отново за музикалната група и за Аманда. А сега, място сменяме стила, за да се потопим в екстремната форма на хеви метал музиката. Doom Metal! Това ще направим с помощта на моите приятели Дени, Божи, Павчо, Оги и Росе! Те ще изпълнят Кръвно пието Do The Beat! Thank you.
А
само благодаря. Благодарим за това, че направите част от магията на класическата музика. И да, аз знам, че те не обичат да са в светлината на прожекторите, особено сред лавина от хвалебствия, но все пак не мога да не акцентирам на успехите им. Не минава концерт или тържество без тяхното участие. Не само като китаристи, а и като вокалисти и организатори. Спомням си, Йоли, че Кирчо беше на първо място в цяла България на Националната олимпиада по английски език, а и всяка година се класира за участие в този кръг на това престижно състезание. А Никол, тя стана президент на Интеракт клуб Видин и вече инициира и организира няколко благотворителни мероприятия. Моля още веднъж за вашите аплодисменти за Кичо и Никол! А сега следва... Какво стана? Трябва да се оттеглите от сцената. Вече не сме в предаването. България търси талант! И не се сме вършите. О, да, така е. Извинете. Роза, ние сме тук, за да обявим следващото изпълнение на нашите любимци Крио 901. А аз трябваше да представя и първото им изпълнение, но за съжаление се забавих. Бях заета да обещавам Скруч да присъства на нашия коледен концерт. Безуспешна работа, разбира се. За него Коледа и коледните концерти са, цитирам, загуба на време и пари. Дано не съм обидила танцорките. Не се притеснявай. Сигурен съм, че танцорите не ти се сърдят. Защото знаеш, че аз и ти сме част от екипа им и сме участници в пръста техни проекта. Вече съм пристрастен, но искам да кажа, че общото мнение е, че групата на Борислава е достойна за участие в формата България търси талант! Просто не съм решили. А сега ще видите танца IMS в изпълнение на тази денс група. И разбира се, с моето незабравимо, великолепно, но скромно участие! Maybe I'm alive. Fortune.
имаш някаква сценична треска, но аз сега, като се качвам на тази сцена, като водеща на гласът на България, някак си ми се разтоптява сърцето. Усещаш ли емоцията? На мен пък ми е много комфортна сцената. Направо ми идва да запея. Но да вървим по сценарий. Добър вечер! Вие сте с невероятното шоу «Гласът на България». А ние с Амелия сме неговите скромни, но талантливи водещи. Не изпускайте шоуто, приятели! Защото сега ще видите едни от най-силните играчи на този сезон на «Гласът на България». Не изпускайте техните музикални дуели! Чакай, искаш да кажеш дуети, може би? Не. Точно това е, което казах. Дуели! Ще започнат като приятелски дуети и квартети, но ще завършат с истински дуели. Скъпи приятели, вижте музикалните престрелки на Габи, Михи, Калина и Никол! Havana, oh nana, how my heart is in.
сме водещи на гласът на България, но не сме. Ние обаче все пак сме неотразимите водещи на коледното шоу на ГПЧ. А и това не е никак малко. Пък и сме скромни на едно момиче от тук присъстващите действително взе участие в гласът на България и очарова треньорите. Това е Габи. Йоли, с помощта на Кирчо от 12-я клас направихме този репортаж за Габи. Ела и го пиши. Здравей, малко красиво, талантливо, усмихнато и злъчево момиче. Здравейте. Как се казваш? Габриела. Откъде си? От Видин съм. От Видин? От Видин! Значи от моя край си, така да го кажа, имаш много талант в себе си. Много. Вижте, хора. Да. Ето нашия педагог. Тя има прекрасен звънък. Готин хубав глас. Слънчев глас. Точно. Много обичам и харесвам такива гласове. Те просто греят. Имаш съдържание. Бих искала това съдържание да блесне, да се облече в най-хубавата светлина и много ще съм щастлива да дойдеш в моя бор. Аз поне се роха, че искам да дойдеш в моя бор, защото виждам, че много добре ти върви. Аз мятам, че мога, че твой глас прекрасно ще пасне в моя бор. Така че те очаквам. Имаш 10 секунди. 10? В кой бор отиваш? Е като графа. Отвидим, за тебе сякаш съм отвидим, за тебе сякаш съм отвидим. Ех, Йоли, виждам, че имаш огромно желание да попееш. Ама сега Габи и нейните приятели е време да поздравят всички гости с настъпващите коледни празници с следващите изпълнения. Something's got a hold on me и All I want for Christmas is you. Хайде да попеем се.
изключителна дарба. И също една голяма певица, приятели! Благодарим ти, Габи, че твоя рядък глас е част от нашето шоу! А сега следва танца Painted Black. Те са повелителите на сцената. Те са царете на танца. Те са Крю 901. Редица училищни и общински инициативи и култури.
сърчи. Вашите аплодисменти за Борислава и Крил 901. Моля да направим още един опит да привлечем Скруч на наша страна и да го доведем на нашия концерт. И как ще стане това? Ами, например, като потърси нова ниша. Ха, интересно. Да му намерим нова екологична ниша, така ли? Не, имах предвид нова музикална ниша, Йоли. Да похладим малко огнените музикални страсти и да се насладим на вълшебството на класическата музика с изпълнението на пиано на София Кихайова. Аз
Аз се промених. Почувствах коледния дух. Духът на добротата. Аз разбрах каква е коледната магия. Това е да обичаш своите близки и своите приятели. И затова реших да заделя пари, за да спонсорирам музикалните и театралните проекти на Гепече и на Ничко. Е, кастира! Тяхното бъдеще!
ни перево. Навържа се мова, който дари мерево. Хайде, момко, хайде, папа, ми се ми игра. Хайде, момко, хайде, папа, ми се ми игра. Thank you.
Скъпи приятели, уважаема госпожа Асенова, началник на регионалното управление на образованието, е наш гост. Имаме и дружни, скъпи родители, ученици, гости на нашето коледно тържество. Мисля, че ви харесва. Нали? Невероятни са. Наистина таланти. Таланти практически. И в учебното, и в изкуството, и в спорта на всичко. Благодаря ви, деца, благодаря ви и на вас, родители. Благодаря ви за това, че ги има, за това, че и тях ги има. И да пребъдеме. Нека да пребъде и гимназията, и града ни, и България, както приключихме нашата вечер. Казах, че на Коледа става чудеса. При нас също става чудеса. Вчера госпожа Албена Георгиева, областен управител, ми се обади по телефона, аз бях в един час, и ми съобщи една много радостна вест. Вест, която зарадва не само мен, но и всички колеги, и всички ученици. Гледам в медиите вече върви непрекъснато тази новина, а това е, че Министерството на финансите отпуска на гимназия с преподаване на чужди езици Йордан Радичков 1 милион лева. Отпуска и 2 милиона лева за театъра и се надяваме както гимназията, така и до година театъра да се върха до други доставки на гледане. Аз се изказвам огромни благодарности на тези, които станаха причина за това нещо. На първо място ще кажа нашия народен представител, господин Владимир Тошев. В момента на община Видин, Огнян Цейков, който се среща в понеделник с министъра на финансите, така и увериме, че ще има този дар. Благодаря на всички и особено на училищното настоятелство и председателите на обществения съвет. Велиславе, заповядай, моля ти се. Надя, тук ли си, Ванчева, заповядайте от настоятелството. Ето е изключително активно настоятелство и обществен съвет, за което аз много им благодаря. И тази вечер аз искам да благодаря и на моите колеги. Те са страхотни. Страхотни са, защото под тяхна дирижовка стана и този концерт. Дирижът. Затова е Емил Живков. Къде си? Господин Живков. Вие гледахте най-низко бюджетния филм, който може да се направи. С една камера, т.е. Георги, тук ли си? Георги, ела тук. Ела тук. Аз ще помоля артистите да дойдат тук. Венци, тук ли си, Венци? Идвайте и артистите с един смартфон ли е, Георги? Това е това чудо. Какво това чудо, къде направи тази прекрасна пиеса? Наистина, великолепно. Великолепно. Това е да го искам да кажа. Енци, годишната дата, която е вашата и човека, без който нашите концерти не могат. Хайде, госпожа Владимирова. Заповядайте, госпожа Владимирова. Ами ще ти дам микрофона за две изречения, няма да бягаш от него. Вие в момента предупреждавате и пак без реч, изненада. Какво да кажа, просто пред вас са талантите на ГПЧ. Това са хора... Ало? Да. Хората, без които нямаше как да се случи това прекрасно нещо тази вечер, тези хора бяха неотлъчно до мен. Аз много, ама много, ама много ги обичам. И искам да кажа, да поканя на сцената и моя помощник. Ми позволите, то няма как нали, да обявя всички тези прекрасни таланти, без които това стана, това тържество е невъзможно, но позволете ми все пак отново да кажа Борислава, аплодисменти за нея. Това е прекрасно. Това е много по-голямо, които е пред мен.
Значи те слушат много повече не отколкото мен. В интерес на истината, това е нещо наистина невероятно. Ай, като танцори, видяхте. Това са моите невероятни певици естествено, водещи. Без които, просто това може да не може да изглежда така по-полезно. Много ви благодаря, студентица. Благодаря ви, господин директор. И аз благодаря, Елки. И така, преди да приключим, искам да дам микрофона на госпожа Асенова за поздравление. Ами, от мен се очаква да кажа уважаеми господин Георгиев, но аз ще кажа уважаеми млади хора. Благодаря ви за емоцията, която ми създадахте на мен, на нашите гости и на колегите в залата. Благодаря ви, прекрасни сте! Тук в залата виждам много мои ученици, които са станали наистина големи, красиви, млади хора. Но аз искам да се обърна към всички ученици и колеги от гимназията с преподаване на чужди езици. За напред бъдете все такива. Образованието на младите хора е най-важното, но излизайки от училище млади хора, винаги правете това, което ви харесва. Защото само така, повярвайте ми, от опит го знам, ще станете успешни млади хора. И в навечерието на коледните и на новогодишните празници се обръщам и към родителите на всички ученици от гимназията с преподаване на чужди езици, към колегите, към гостите. Искам на всички да пожелая весели празници, бъдете здрави и щастливи, подкрепяйте ни, защото без общата подкрепа няма как да постигнем всички тези резултати. Весели празници! Вече от името на настоятелството, господин директор, госпожа Асенова, искам да благодаря на тези прекрасни деца, че за пореден път ни направиха горди, щастливи и да продължават така, да уважават техните учители, защото те също са важни, както за нас, така и за тях. Тези цветя са за вас и те са прекрасни също като вас. Продължавайте да бъдете. И така, накрая да се пожелаваме много здраве, весели, коледни и новогодишни празници. Всичко най-добро желаем!